Три. Чакай, от начало почвай. 3, 2, 1. Абе, та вече какво ще правим, бе? Яко пати. Да. А кой ще купа, бе? Уиски с бадем. Чакай. Така, бе! Еми колко са смели? Кака? Ами чува се, знаеш как се чува? Какво ще пиеме? Кока-кола. Айде от начало, защото Милко много се Сега, няма, бе! 2, 3-2-1, на тебе те е лесно тук, като седиш, не ли? 3, 2, 1. Абе, та вечер какво ще правим, бе? Яко парти. Да. Стоп! Динко с зъби на камерата. 3, 2, 1. Катялба оборял. Връщай се колко проговори. И една костенурка ще хапи всеки момент. Моля, не знаеш как се сгъва. Три клипа по 8 минути. Стане, ако е там седиш. Е, тук да стане. 3, 2, 1. Какво ще правим, бе? Дай намерим то идиотки ченел, защото нещо... Не, чакай. 3, 2, 1. Добре, къде ти е камерата? Не бе, Динко. Пак. Добре. Като кажа 3, 2, 1, веднага. Записва ли беше? Записва. Динко, Милко, айде, че хабиме батерия. Дай ми леко така. Милко, снима, нали? Да. Ама това хело, как му е ритъма? Добре, айде. Защото така за тия момчета става просто, знам ги, той ли е много просто. Да, един я с пъстите. Един я с пъстите. За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги. Що пиш? Знаеш как ще стане по-ефективно? Някой ако вари с пъни. 3, 2, Много просто. Няма да казваш нищо. 3, 2, 1. Това стане неефективно. Днеска е много тъп. I've got a feeling, че денят ще е супер як. Ма да се разходим. Милко, обърках. Трябваше да кажеш оптимист. О, аз трябваше да почна. Писна ми! Ай на морето! Моля се де. Виж клипа какъв стана просто. Виж просто клипа стана. Няма. Дай сега 3, 2, 1. Кажеш го ти това. Няма. Защо? Ти ще го кажеш. Ма ти нищо не кажеш като хората.